Род прихожда и род дохожда, а земята прибъдва до века. Слънце изгрява и слънце залязва и бърза към мястото си, дето изгрява. Вятър вее към юг и отива към север. Върти се в своя път и пак почва своите кръгообращения. Всички реки текат в морето, но морето се не припълни. Те отново се връщат към онова място, отдето реки текат, за да текат пак. Каквото е било, пак ще бъде. И каквото се е правило, пак ще се прави. Няма нищо ново под слънцето. Няма спомен за миналото, па и за това, що има да стане, няма да остане спомен о уния, които бъдат от после. И дори да е прав Еклесиаста, има нещо, което остава. Нещо, което се пази в дълбините на времето и земята. Разряваме пластове след пластове и откриваме следите на онези, които са били. Онези, които са работили, вярвали, обичали. Най-старите следи от живот, открити в Горностремската долина, датират от новокамената епоха, 6-то хилядолетие преди Христа. Особено интересно е селището от ранната бронзова епоха, 4-то-3-то хилядолетие преди Христа, в местността Саровка през село Дъбене. Пряко свързани с него са близко разположените 14 ритуални структури, ниски, малки могили и големи могили в местността Балинов Горун, в които са открити над 20 000 златни предмета и части от накити. Годината е 2004. Археологът Мартин Христов и колегата му Иван Христов обикалят из Карловско. Докато пазаруват в един магазин в Сопот, те забелязват жена с златно коле и моментално се впечатляват от неговите елементи и изработка. Започнали разговор с нея, а тя им разказала историята на бижуто си. Златните маниста, от които то било съставено, ги намерил съпругът й, докато орал с трактор нивата им край село Дъбене. Местните хора тогава си спомнят, че и през Турско, а и по-късно в нивите съвсем случайно са били намирани и дребни златни предмети. И така започват проучванията на района, които продължават и до днес. Откриването на Дъбенското съкровище наистина е неочаквано, защото в тази далечна епоха, говорим за 3-то хилядолетие преди Христа, това е ранната бронзова епоха, металът не е бил толкова добре навлезнал в бита, в ежедневието на хората и добиването, обработването на каквато и да била руда наистина е било много трудно. Затова откриването на тези златни накити, впечатляващи, многобройни като бройка, наистина е така много вълнуващо и неочаквано откритие. Оказва се, че преди 5000 години в Карловското поле съществува много високо развита цивилизация, която според някои учени е снабдявала цяла Средна и Южна Европа със злато. По думите на археологът-откривател, в долината между днешното село Дъбене и река Стряма се е намирало огромно обредно поле, в което са били полагани дарове към великата богиня майка. Ритуалът се е повтарял с абсолютна точност в продължение на повече от 2000 години. Сменят се само предметите, които древните дарявали на своите богове. Те полагали керамични съдове и други предмети в малки ями, дълбоки около 45-50 см. След това пръскали върху тях златни маниста или цели накити. Златните предмети от Дъбене са били направени по техниката на праховата металургия, наричана още синтероване. Взимат злато от реките, така нареченото алвиално злато, слагат го в калъпи, нагряват го, пресоват го и предметът е готов, без да го ставят. Впечатляващата прецизност на изработката на накитите говорят за високи технологични умения, за високо ниво на развитие на ранно-бронзовото общество, както и за интензивни връзки на населението, обитавало тези земи и околните територии през онази епоха. С тези открития, находището през село Дъбене е най-голямото в Европа от това време. Като си има предвид, пак повтарям, че говорим за такава далечна епоха, 3-то хилядолетие преди Христа, знаем, че първото най-ранно обработено злато, което е открито в Европа, това е при некропола край Варна, от халколитният некропол, меднокаменната епоха. И като датировка това е следващото обработено злато като накити, като
добив и като начин на изработка. България – древна и красива. Драматична история, духовно светилище и образа на красивата българка. Митове и легенди, самодживи и юнаци. На 5 км от родния ми град се намират останки на цивилизация от преди 5000 години. Колко поколения, колко мечти, любов, страдания, болки и размисли. Кой знае за това? Ние сме тези, които трябва да направим така, че да чуе света за нас. Велика България, сакралност, дом, уют, огън и пътища. Пътища от изток на запад, от север на юг, от преди до сега. Род прехожда и род дохожда, а земята пребъдва до века.